От 1 юли започна приемът на заявления декларации за отпускане на целева помощ за отопление за отоплителен сезон 2024-2025 година. Право на този вид помощ имат лица и семейства, чието средномесечен доход за предходните 6 месеца преди месеца на подаване на заявление декларацията е по-нисък или равен на индивидуално определен диференциран доход за отопление. За да получат помощ за отопление, безработните лица в трудоспособна възраст задължително трябва да са регистрирани в дирекциите Бюро по труда най-малко 3 месеца преди месеца на подаване на заявлението декларация и да не са отказвали предлаганата им работа или включване в обучение. Целевата помощ за отопление се отпуска на лицата и семействата, ако отговарят и на други условия, като например да не притежават друг жилищен или вилен имот, да не са регистрирани като едноличен търговец и да развиват такава дейност и да участват в търговски дружества. Важно е да се отбележи, че крайният срок за подаване на документите за целева помощ за отопление изтича на 31 октомври. Както обичайно е предвидено заявленията декларации да се приемат в дирекции социално подпомагане по настоящ адрес, могат да бъдат изпращани чрез системата за сигурно електронно връчване или чрез лицензиран пощен оператор. Заявления декларации се приемат и в специално организирани за целта допълнителни приемни, уточни директорът на Регионална дирекция социално подпомагане Видин. След като бъде прието заявлението декларация, социален работник извършва анкета на място и изготвя социален доклад 20 дни след приема на заявлението декларация. След изготвянето на социалния доклад, в 7-дневен срок директора или упълномощено от него лице издават заповед за отказ или отпускане на този вид целева помощ. Целевата помощ за отопление се отпуска за период от 5 месеца. От 1 ноември 2024 година до 31 март 2025 година. Размерът на целевата помощ се определя ежегодно от министъра на труда и социалната политика, съобразно промените в цените на електроенергията за бита. Също така се определя и ежегодно се определя от министъра на труда и социалната политика и корекционния коефициент на пенсиите. А данните показват, че през отоплителен сезон 2023-2024 година близо 10 000 души от Видинска област са получили целева помощ за отопление.